Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Светослав Стойков се интересува от това до каква степен Ферари може да подобри автомобила си за 2021 година. Наскоро Матия Биното споменава в едно интервю, че екипа го работи много усилено по създаване на нов двигател, който вече ще бъде стъпка напред, изследва се на стендовете и дава много положителни резултати. Колко наистина може да се промени колата и представянето на Ферари до година, при положение, че пък има един куп ограничения, които са свързани с развитието на аеродинамиката, за да не се претоварват гумите на Пирели, нещо за което сме говорили и писали подробно. Значи, това, което можем да кажем по темата е следното. Първо, до края на настоящия сезон все още всички са в състояние да развиват автомобилите си по един или по друг начин и като аеродинамика, и като задвижващи системи в следващите оставащи им стъпки, защото в крайна сметка почти всички използват вече втората версия на двигателите си, на задвижващите си системи. На практика им остава да направят още една стъпка до края на сезона. В това отношение промени могат да се направят. В смисъл, можеш да подобриш задвижващата си система за следващата година, без да променяш цялостната й концепция. В аеродинамиката, изобщо в изграждането на колата, мисля, че също сме говорили по темата, можеш да избереш две от общо 20 сфери, 20 токена, в които да направиш сериозни промени в автомобила си. Част от споровете с Racing Point и около автомобила на Racing Point бяха свързани с едни изисквания, които всички бяха приели по време на пандемията, че примерно ако Racing Point използват елементи от Mercedes, които вече работят в автомобилите на Mercedes, няма да ползват токени. Примерно заменят задното си окачване с това, което Mercedes са използвали, и по този начин пък си спестяват един токен, т.е. могат да развият нещо друго. Докато да речем, ако Ferrari направят ново задно окачване, напълно ново задно окачване, то трябва да използват токен от тази година за следващата 21-ва година да разработят нещо напълно ново. Както обикновено се случва обаче в Формула 1, има едни вече специфични договорки, задавания на въпроси към FIA, дали може да се промени даден компонент и така нататък още в хода на тази годишния сезон, за да се стъпи на една друга база, над която вече да не може да се правят тия промени, които пък наистина ще бъдат доста сериозни от гледна точка на това, че ще се търси по-малко аеропритискане на автомобилите, защото Пирели казаха, че тези гуми, които реално са на 2 години вече, няма да могат да издържат едно още по-голямо увеличаване на скоростта, каквото наблюдаваме в момента, с повече притискане, те ще бъдат още по-натоварени, ще има проблеми с тяхната работа, а те ще бъдат същите. Гумите и през 2021 година няма да се променят. Затова, примерно, слотовете, тези прорези по краищата на подовете ще бъдат забранени и ще има промени в оформянето на крилата и така нататък и така нататък. Тоест, Ферари могат да използват обаче целият този набор от ограничения, които ще влезат в сила през следващата година, за да направят един по-ефективен, по-добър автомобил спрямо една променена задвижваща система. Защото това, което ги мъчи най-много в момента, е, че те увеличиха много притискателната сила на колата си. Направиха от един автомобил, който беше с, помните, много ниско челно съпротивление, кола, която е с по-високо челно съпротивление, с по-повдигната задна част, с доста промени, които трябваше да бъдат в хармония с една задвижваща система с поне 50-70 конски сили, по-силно от тази, която имат в момента. И понеже тяхната система в момента не е добра, не е достатъчно силна, има и този, как да кажа, дискомфорт в работата на самия автомобил, в работата му с гумите и така нататък. Това е така най-общото обяснение за проблемите. Сега, за до година, при положение, че ще мръднат напред с задвижващата система, ще има промени в аеродинамиката, Ферари биха могли да се справят много по-добре. Тук няма никакво съмнение и аз мисля, че всички онези, които вещаят един още по-ужасен сезон до година, не са съвсем прави, защото Ферари имат възможност да го направят. Въпрос, следващ въпрос е, дали този екип, който е в момента, е в състояние да
направи нещо толкова добро. В крайна сметка, настоящия автомобил е без Симона Реста, който отиде в Алфа Ромео и сега с неговото връщане, с новата структура, която беше обявена в крайна сметка от Биното, нещата могат да се подобрят също и като организация. Тоест, ако търсим отговор на въпроса, състояние ли са тези хора, създали този автомобил настоящи да направят нещо по-добро до година, отговорът трябва да е позитивен. Вече от трета страна, какво точно Ферари ще промени от тук до края на сезона, за да стъпи по-добре върху база за следващия сезон, също е много интересен въпрос, защото примерно Red Bull в последното състезание на Mugello бяха с нови подове на автомобилите, които бяха много по-добре работещи, много по-ефективни от това, което имаха в предходните състезания. Racing Point бяха с цели нови бачборд структури, но само за едната кола, нямаха за втората кола. И понеже Lance Stroll беше по-напред в класирането в шампионата, той ги получи и представянето му беше значително по-добро от това на Серхио Перес до момента на инцидента, разбира се. Значи, в цялата тази поредица от промени могат да бъдат нанесени доста корекции, още в настоящото първенство и след това вече с пипването на два големи важни възела в автомобила могат да направят следващата стъпка. Честно казано, това, което няма още информация за него, но е много интересно, е свързано с скоростната кутия. Ще променят ли, ще сложат ли тази по-тясна скоростна кутия, от която се нуждаят, за да подобрят потоците въздух в дифузиора на автомобила. Вероятно до края на шампионата ли ще ползват токет за следващата година, защото това също беше част от полемиката в началото на първенството. И ако в крайна сметка подредят по-добре пъзела, си мисля, че представянето им ще е доста по-добро от това, което имат в момента. Гумите вече са познати, примерно те вече могат много по-лесно да настроят автомобила като аеродинамика, като механика към това, което имат. И естествено всички останали ще направят същото, но предпоставките са на лице, да видим дали ще ги използват. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.